И сега към една добра новина от седмицата, с която наистина можем само и единствено да се гордеем. Награда Златен лъв за цялостен принос към детското книгоиздаване получи Пловдивското издателство Жанет 45. И отново тази вечер представителите на същото издателство ще връчат на церемония в София националната награда за поезия. Иван Николов, за всичко това ще говорим с издателя Манол Пейков, когато събудихме рано. Добро утро, здравей. Позволявам си да говоря на ти, защото сме и партньори, и така благодарение на вас, нашите зрители, така се срещат и с новите книги, не само, разбира се, детско творчество. Честита ви награда. Много благодаря. Всъщност това е едно поредно за вас, голямо, предполагам, признание. Разбира се, това е една от най-престижните награди в книгоиздаването в България. Тя идва от нашата собствена гилдия и по тая причина признанието е наистина специално. Тази година ни я дадоха за 3 проекта. Весел гаделичка смях на Маргарит Минков, втори том. Топлото човече на Майя Дългачева и книгата на всички неща на Хюс Кайер, блестящо илюстрирана от Люба Халева. Да, щастлив съм. Щастлив съм от това признание. Ние винаги сме правили нещата заради смисъла, преди всичко. Пазарният успех за нас винаги е бил на второ място. И аз вярвам, че когато човек инвестира в смисъл, живота му се отблагодарява. Всъщност, за вас важните събития тази седмица са едно след друго, както се казва. Тази вечер какво предстои в София? Тази вечер връчваме за 22-ри път наградата Иван Николов. Знаете, това е награда за поезия. Не единствената, но една от най-важните в България. Но една от най-важните. И много ли са номинираните автори? Номинираните са 9. Получихме 57 книги, издадени между октомври 2016 и края на септември 2017. Наградата се връчва за 22-ри път. Казва се, че това е една от най-издръжливите награди в България. Гордея се, че ние сме учредители. Тази година има огромен наплив, защото миналата година обявихме за нулева. Мога да прочета номинираните. Хубаво е имената им да се чуват. 9. И сега, след като ги прочетете, трябва да ни кажете и кой печели, нали? Бяха 10, но се оказа, че една от книгите не попада в условията на конкурса и това стана ясно в последствие. Кои са авторите на бързо? Валентин Дишев и Го живея на издателство Scrivens Ars, Владислав Христов, Обратно броене на Ерго, Златозар Петров, Топло животно и други стихотворения на издателство за поезия Да, Ивайло Добрев, Вместо главоболие, издателство за поезия Да, Илиян Любомиров, Лято, Жене 45, Йорданка Белева, Пропуснатия момент, Жене 45, Красимир Вардиев, Срамота, издателство за поезия Да, Маргарита Серафимова, Демони и свят, издателство Бляк Фламинго и Светла Радкова е издателство Жене 45. Забелязвате, че са наредени по азбучен ред. До вечера ще стане ясно. Да не търсим победителя от сега тази сутрин още в минутите. Заповядайте 6:30 в залата на Съюза на българските архитекти в София. Господин Пайков, накрая ние, разбира се, ще се срещам с вас и в други предавания следващата седмица, но каква година изпращате вие като издателство, вие лично, като човек, който се движи в света на културата. Накратко ще ви помоля. Знаете ли, годината е хубава. Хубава е. Аз съм оптимист, въпреки все по-малко остават ужасните неща, които се случват в политически и културен план на България. Но това, което най-много ме радва, е току-що изпратихме най-успешния си панаир на книгата. Изключително многото млади лица, които виждам. Десетки, стотици хора, четящи, хора от най-различни области. Интересуват се. Не е вярно, че младите не четат.
Не е вярно, че следващото поколение е по-бездуховно. Истината е, че от Аристотел насам възрастните винаги са били скептични по отношение на младите. Аз вярвам в младите. Добре, това е един добър финал. И да кажем, че всъщност все повече българи избират книгата като подарък, за да зарадват някой. Това по-хубаво няма. Вярно, по статистика над 30% от българите предпочитат да подарят на Коледа именно книга. Надявам се да става все повече. Много ви благодаря. Успех тази вечер, на който ще спечели. Благодаря. Благодаря и на вас.